До края на седмицата ще бъдат внесени промени в Закона за енергетиката, които се отнасят за електроенергията, произведена от вецовете с мощност над 5 мегавата, както и високоефективните когенерации. Променят се около 100 текста. Това ще направи възможно енергията, произвеждана от тези централи, да се продава на свободния пазар, където участниците ще се увеличат значително. От една страна ще извадим производители на електрическа енергия над 5 мегавата на свободния пазар. Те ще имат договор за премия, който ще сключат с Фонда за енергийна сигурност. По този начин продавачите, грубо казано, на свободния пазар на електроенергия ще се увеличат от 3 на около 90, близо 100 участника на свободния пазар на електроенергия. От друга страна, друга промяна включва закупуването на технологичните загуби от страна на ЕРП-тата от свободния пазар. Т.е. свободният пазар ще получи повече ликвидност от страна на предлагането, от друга страна ще има и по-голямо търсене от страна на покупката на енергия от ЕРП-то за технологични загуби, които към момента са в регулирания пазар или в момента се предоставят от НЕК. През януари работодателите заплашиха с протест заради цената на електроенергията за бизнеса на свободния пазар. След среща с премиера Бойко Борисов в началото на февруари, те се договориха за дълбоки реформи в сектора. От бизнеса обявиха, че резултатите ги има, като все още обаче остават в протестна готовност. Правейки аналогия с МТО прогнозите, ако до сега беше оранжева степен на готовност, сега преминаваме в жълта. Не сме снели напълно готовността, не сме напълно спокойни, но се движим в много добро темпо в правилна посока. Мотивите им, разговорите от началото на месеца с Министерството и Енергийната комисия в Народното събрание до момента са ползотворни. Преди два месеца цените за малките предприятия бяха 90 и 125 лева за мегават час, сега вече са на цени между 83 и 100 лева. Васил Велев изрази надежда тази практика да продължи и да се достигне до цени, които пазарът очаква.